Дръжте те на това. Two in a row! Точно десятка. Една след друга. Така са Мари. Само трябва да знаеш цапката и... Днеска ще дадем пържена рибка. Роси! Внимавай! Край. Браво, бе! Трябва да забравим мой да сваля. Снимаш ли? Да. Видео ли си? Да. Чак. О, къде изчезна? Пак в това. Това не ги правим, аз вече се чуда. Ами няма смисъл. Стига. Да няма как! Сега ще даваме една и ще пусна. Дай хапа. Ма не още една не. Стига. Ба, за 2 минути 3 риби. Даре, бягай. И като дадем тук вашите. За 2 минути 3 риби. И като се наредим двамата. Чакай, снимай се като хващам тогава. И после ще окачим в фейсбук. Като хвърля тогава, сега снимаш ли? Снимам. То стане много дълго. Дя. Снимаш? Ама тая ще я пуснем. Няма смисъл. Дай на някой. Дай една Роска да я пусна, обещахме го. Айде, ще я пуснеш Роска. Те ще я пуснеш. Да, много голяма! Искаш ли я? Не, пусни я. Гората на малката много голяма. Не може да я пусне, той не може да я пусне. Това много голяма, не пусни.
Ще ли ме капи?